Ами започва церемонията по награждаването. На четвърто място from the Cortex и Монтана. На четвърто място отбора на Монтана. Честито. Монтана четвърти е в крайното класиране. Радват се хората от Монтана. Заслужено са пропътували половината България, че и повече. И по Румъния на трето място, след 6 на 3 днес, срещу отбора на Монтана. Плиз! И по Румъния са трети. Е, второто място остана за МФК Спартак Варна. За домакинята от МФК Спартак Варна. Второ място, да. Ами, имаха голямо желание да са първи, не успяха да се преборят. Стигнах се до Дуспи. Така че Спартак Варна са на второ място. В крайната квадрена и Еркис Спорт Турция са шампионите. Как е изненада на английски? Сърприз! From the big surprise for me, топ скорър Георги Димитров, МФК Спартак. Георги Димитров, гол майстор! Ето го Георги Димитров. Взима приза за гол майстор. Колко гола, Жор? 6. 6 попадения. Георги Димитров, гол майстор с 6 гола. Още един индивидуален приз. MVP player. MVP наградата. Мустафа! Вижте, капитан е на турците, MVP, най-полезен състезател на турнира. Мустафа е много познат в България. Идва често, изключително експлозивен е. Много емоционален човек. Иска да каже нещо. Благодарен си на Симеон Христов. Всяка година получава покана от Симеон Христов за участие в този турнир. Всяка година мегиганите ще бъдат тук, това им харесва. Да, изключителни отношения с Мони Христоса, Мустафа и Симеон, познават се от доста време, участвали на доста турнири, така че явно спомените от Варна са му готини. Мустафа MVP, получи си приза и остава една голяма купа, тя е за отбора на Ерчис Турция. Които вече започнаха празненствата. Това е церемонията по награждаването тук на Южния плаж във Варна. И ще им бъдат връчени златните медали, естествено. На турците, ето ги златните отличия. Мустафа ще помага, ще качва на... като капитан и ръководител на отбора. Филип! Забавляват се турците напълно. Логично е, доста емоционален отбор. Се казва, че има и бразилци, и ковейци, и турци, и смесена команда. Умеят да се радват хората на успехи. Ще има танц, 100% превръщането на купата. Усещам, че се готвят за някаква такава изненада. Ето го танц. Да! Да!
Това е оператора. В цялото време този господин няма удоволствие да го познавам, но... Снимаше и... Thank you so much. Така. И купата ще идва. Един от отбора на румънците. Ето и купата, която връчват. И празника може да започва. Да. Това е някакъв специален танц, който го играха на няколко пъти. Аз не успях да го заснимам до сега. Виждате ги. Това е бразилско, турски, кувейтски, нещо такова. Но Мустафа е изключително коректен човек. Благодаря на всичките. Страхотен лидер си има турците. Ами, сега ще направим една обща снимка. Ето ги румънците. И така, всичко приключи. Ето ги нашите момчета. Съжаляват малко за второто място, но това не означава нищо. Мисля, че бяха дори по-добри в този важен матч за трофея. Турнира във Варна завършва. НФК Спартак Варна са на второ място. Турците на първо, румънците на трето и отбора на Монтана на четвърто място. Чакаме следващото издание.